Кандидатурите за конкурса Мис Бум-Бум в Бразилия са стотици. Много от красавиците дори застраховат задните си части. Според организаторите на конкурса, събитието има за цел да представи чудесата на Бразилия, но и не само. От една страна, конкурсът Мис Бум-Бум е нещо като визитна картичка на Бразилия, наша запазена марка. Но освен състезания за красавици, той повдига и темата за социалното включване на жени с недъзи. Конкурсът представя идеала за бразилската жена. В него могат да участват и дами с недъзи. С увреждания или не, ние сме като всички останали. Виждате, че съм обградена от 26 напълно здрави жени. Аз съм единствената с недъг сред тях, но за мен той е предимство. Чувствам се страхотно. Момичетата са големи сладорани, всички са прекрасни. Само 15 от кандидатките ще бъдат избрани да се борят за финала на конкурса Мис Бум-Бум през ноември в Сао Пауло.